Днеска съм решил да направя, да ви покажа как да слагате тази касета в самия кошер, защото много хора ми телефонират, много хора ми телефонират да покажат, да направя клипови, което да може момчетата да разберат напълно. Понеже днесния ден съм планувал за майки и аз трябва да направя днешния ден. Почакахме малко е дъждовен ден, почакахме днеска малко да послабне пъка малко дъжда и да почнем да направим един клип, да може да си направите и вие като мен, който желая да си направи майки. Аз сега почвам, понеже ние сега приготвяхме кошера да стане по-бързо, нали? Майката сме отделили тук. Аз заради това ще покажа по-бързо, защото е дъждовно и гледайте сега какво ще направим. Ето на сега почвам. Вземал съм тук момчета. Ето на тази касета. Нали? Тази касета. Ето тази рамка ние ще сложим в да снася майката. Ние взимахме тук с малко захарен сироп и го пръскаме по този начин да има полирани, нали, бързи да влязат вътре в келийките, пчелите за почистване и да може майката да снася. Сега, понеже днеска е дъждовно, но момчета, аз нарочно показвам и на дъждовен ден, защото ако не ви покажа днеска, вие ще се забавите после да правите майки за отводки. Аз ако изчакам, да речем, за събота, неделя към 20-23, бях планувал да направя, но вие тогава вече ще закъснели за майките. Зато и правя на 17, 4-5 дена по-напред, за да може вие да си направите сегашната събота, неделя, като доли. Ето на тази касета го напръскахме. Аз сега ще го взема и тук ще го сложа. И така, момчета. Напълно се затваря. И така. Ще го затворим. Така. Ето нашата касета е готова вече за действие. Значи, вие ще броите, когато сложите тази касета, не от днешния ден. Ще броите от утре на 15-тия ден, понеже днеска още е студено тази пита. Не е полирано. Майката е стресена, може да не снася до вечерта, нали? И да почне да снася утре. Заради това, вие ще го държите тази касета 4-5 дена. Значи, аз сега днеска сме 17, го поставям понеделник. Значи в петък трябва да направя стартера, което да държи, да има вътре една пита с мед и една пита с прашец. Абсолютно друго нищо. И една хранилка. И ще изтърсите 10-12 пчелички от тук, дето са открито пилюма, дето има червечета. Само от него рамка ще изтърсите на стартера тази пчела. Те са кърмачки, защото на маточниците трябват млечице. Заради това, значи вие сега под поставянето днеска няма да броите, ще почнете да броите от 18 число идва утре. Значи от 18-то число на 15-тия ден вие трябва да прехвърлите маточниците в малките тези съндъчета, дето ви показах на 9-тия клип. Или ако е много дъждовен ден не става, понеже маточниците ще може да се излюпят, вие тогава можете да сложите и предпазители. И да сложите също тук, аз ще ви покажа как ще стане с предпазители, нали, да може да си направите майки, да си смените от серия си пчелин или от водки, или някой дето ни върви, стара майка и тъй нататък, момчета. Сега ето аз тази касета я сложих тук, напръскано всичко. Ние трябва да намерим майката, за да може да го поставим вътре. Майката ще го поставим и по този начин. Ей, сега ще ви покажа.
Ей, сега ще ви покажа. Малко ще го пръскам с сушалката, понеже дъждовно време, студено време, нали, да не стане така. Да жилят камереджията, защото да не вземе втори път да ни идва, пък какво ще правим? Няма да може да снимаме. Ето на, аз бях отделил тук майката, където е, където беше тя. То къде отнапа изчезна май, бе. Къде от тук я виждам? Къде? Точно в средата на питата. Къде, бе? В средата. Точно там. Не виждам, бе. Пред тебе. Къде, бе? Кой ще пръста, бе? Няма тук майка, тя е белязана, бяла трябва да бъде. Сега. Ако искаш, можеш да направиш малко пауза. Значи правим продължение, защото се преместил, ние като бяхме проготвили на друга рамка, но ето на майката, което ние ще вземем, ето тук, ние ще вземем с повдигача, ето така, момчета, малко с мед, и което ще го залепим и тук. Майката, виждате ли, момчета, как се залепва майката? Хайде, бе. И ще го прехвърлиме ето така. И вече тя е готова да влезе вътре в самата рамка. Ето, ние го поставяхме, тя ще тръгне. Ето надолу слезе надолу. И го затваряме лекичко, да не повреждаме майката. Ето. И ще поставим на средата на кълбото. Ей тук, където е най-топлото част. Ей така. Не излиза от тук. Така. Значи, ние вече сме сложили майката за снасене за нашите маточници. Обаче, за да сложим, да не ползваме вътрешна хранилка, аз ще сложа на тази тук хранилка, ето на, както ви показах на вас на времето, по предния клип, което да сложим и захарен сироп. Виждате ли, момчета? Виждате. Ето на, предостатъчно да се сложи това нещо. Аз затварям тук сега, например. Така. И вече ви ще го завивате. Ей, по този начин. Видяхте ли, момчета? Значи, ви щом завивате по този начин и ви ще сложите, ето къде снимай, ще сложите и капака, което тя е точно за тук. Сега, момчета, ето, ние завършахме с касетката, която сме поставили в момента на този кошер. Този кошер сложихме, защото миналата година направихме хубави майки, стандартни, което беше дали хубави добиви, хубави отводки, и тази майка ми стана впечатление, че е презимувала хубава. Нали, ето виждате колко пилоси има, нали, става въпрос за моите седмици толкова. Сега, аз говоря за моя, а пък има, нали, десятки, които съм давал на майки, което са много доволни момчетата из тук нашия район на някои приятели. Аз не продавам майки, но ако артиса някой друга мога да подаря или да дам или нещо да направя, или там разхода да се скарам, но аз си произвеждам за мен майки и вие да си произведете за вас майки,
Ако вие правите по този начин, ще имате кошери, ще имате хубави майки и ще има хубав доход за 2017 година, 18 и т.н. Сега на дъжда повече да не стоим, момчета, и ви казвам довиждане до следващия клип.